Приказки с Джиджи представя Лъвът и мишката. Имало едно време една малка мишка, която си играела в гората. Не щеш ли улисана в игра, не осъзнала, че вдига много шум и събудила лъва. «Как смееш да ме събуждаш?» изревал царят на животните. И като казал това, вдигнал лапата си и затиснал с нея мишката така, че да не може да мръдне. Моля те, пощади ме! Извикало отчаяното мишле. Ако ме пуснеш, и аз ще ти направя добро. Лъвът само се изсмял и казал: ти да помогнеш на мен, да ти си толкова малък. Как би могъл да ми помогнеш? Ала помислил още малко и казал: добре, ще те пусна. И без това какво да правя с толкова малко животно? Минало се време и лъвът се разхождал един ден в гората, когато изведнъж попаднал в капан. Мъчил се дълго да се освободи, ала колкото повече се опитвал, толкова повече се заклещвал. За късмет, мишката минавала оттам по това време и видяла царят на животните да лежи безпомощен и оплетен в капана. Зарадвала се тя, че най-после ще има възможност да върне услугата на лъва и се затичала да го спасява, като загризала въжетата с острите си зъби. Аз мислих, че няма да опра до твоята помощ никога, ала не бях прав, казал лъва на мишката, след като бил освободен. И така огромният лъв и малката мишка станали добри приятели. Здравейте, приятели! Познахте ли ме? Пак съм аз, вашата приятелка, приказната фея. Всяка седмица ще ви разказвам по една история тук в нашия канал. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. А в профилите ни в социалните мрежи сме ви подготвили невероятни изненади. Ако нямате търпение да чуете още сега всички приказки, които знам, изтеглете мобилното ми приложение. То ще бъде перфектен спътник за дългите ви пътувания, когато дойде време за хапване и за сладък сън. Мили приятели, очаквам с нетърпение да ми пишете и да ми кажете коя приказка искате да ви разкажа следващия път. А сега ви казвам чао и до нови срещи!